Значи има врати 3700, големио, има се маленкио Роял, имаше 6000 за врати, а има двойка, петка, четворка, две шестки, кет и тройка. А това е Стоян. Е, него ще го надиме, ще го ставим пост на компютъра, ще го изрежем, можем и ни интернет да го пуштим. А това е доле. Значи кликаш и кажеш, че е кликаш. Не, Машо, това е нещо, а това е дело на доле, иначе. Посет на доле, на по два, спън. А още върти вече 10 минути. Мале, мале, мале. Вин. Винте. Не, имаш Стояне. Друго яче си. Директно те ставаме на интернет. Но не. Ели документа, но... Фраерски живот в Белчев. Така ти е наслово. Фраерския живот у Галчево. И отдоле да го е врятко в фраерския живот. Ай, му шо, на по 20, прави тя. Шо на по 20 си в анал да го е бе? Кук, ще тук са? Де, ти ми около 9 бе. 9 бе? Тук се малко фалят. Малко фалят 100. А 9 ли ви шо бе? Не бе. 9 са 50 бройки фалят. Абе, бе, беше под 1000 път на 15 са под. Така не е така. Падна 2 пъти на пали, останаваш 15. 25 са под. 15. Може да снимах до дека върти, че снимам. Или едно две минути снимаме сега. Това се редко дешава, ще имате. До максимум да фан ще има лечки, че или по четворка. Пусто и гъзи, че така те къде? Те така те е. Ето, че го гледаш. Само гледаш какво онади он рефрешира. Това тън, като на телевизорите. Аз мисля вече колко това не е приметливо. Ема шо? Газ да дожи наш. Газ да дожи наш. Е, да гледа, да гледа.